Здравейте, приятели, и добре дошли в първото видео, което ще направя на тема, посветена само на една марка, нейната история и продуктите, с които тя е позната на широката аудитория. Ама, ако трябва да съм на 100% откровена с вас, това видео ще бъде микс от много други теми, които преди са присъствали в канала, като например двойници, първи впечатления и ревю на един продукт. Затова ви предлагам да започваме с програмата на днешното видео и първо ще си поговорим за Наташа Денона. Коя е личността, която стои зад марката, която впечатли абсолютно всички бюти гурута, както и гримьори в цял свят и започна да се обсъжда толкова много до степен, че се твърдеше по едно време няма по-добри сценки на света от тези на Наташа Денона. Аз се изненадах от откритията ми за нейната личност, защото първо искам само да кажа още от самото начало. Много дълго време си мислих, че Наташа е рускиня или украинка заради името. И второто ми предположение за нея по името беше, че е от някоя от нашите близки държави. Някоя балканска страна, например. Второто ми предположение е било малко по в правилна насока, тъй като тя е родена в Хърватска, но е израснала в Германия, така че нейното семейство са имигранти. Наташа има и доста интересна майка, защото майка е била илюстратор, но по образование е била химик. Така че от дете е била ентусиазирана да се занимава с по-артистични извънкласни дейности, като танцуване, рисуване и вече в тинейджерските си години тя самата проявява интерес към това да стане модел. Доста дълго време Наташа е работила като модел. Това е и първият момент, в който тя се сблъсква с грима, защото преди години индустрията е изглеждала по съвсем различен начин и в общия случай самите модели се е налагало да пресъздадат визията чрез грима на себе си за самите снимки, за които са били наети. Затова тя споделя, че това е дало голям тласък в уменията и да се гримира. Просто се е наложило от неволя да започне да подобрява това как се справя с грима. И стигаме до момента, в който Наташа създава семейство. В този момент, когато тя вече е майка, е решила, че няма повече да бъде модел. Че ще промени професионалната си насока. Все пак да не забравяме, че това да си модел си е до време. И води един разговор с мъжа си, в който му споделя, че е решила да запише интериорен дизайн като образование и след това да се развива в тази насока, но нейният мъж не е съгласен с това. Той казва, че вижда огромен потенциал в уменията и като гримьор, затова насочва да се фокусира върху гримьорските си познания. Така всъщност се поставят и основите на кариерата на Наташа. Тя е гримирала изключително много звезди, има и част от тях, които и се доверяват ексклузивно. Предполагам, ако сте следили дори гримьори като Шарлот Тилбъри или Лиса Елдридж, то знаете, че актрисите и певиците харесат ли си един човек, него разчитат, той им прави по-интересните визии и на него залагат. Така че един от моделите, който гласува огромно доверие на Наташа, е Бар Рафаели. И също така, когато разгреждах инстаграм страницата на бранда и видях, че Дуа Липа също много често се доверява на нейните умения. Вече с развитието на своята втора кариера като гримьор, то мисля, че повечето гримьорки усещат, че продуктите, с които работи, не са и достатъчни, т.е. няма консистенция с сенки, които да отговарят на нейните очаквания, на това, което тя си представя като продукт. И нали ви споменах, че майка е била химик? Всъщност Наташа участва дейно в създаването на бранда си. Не е просто човекът, който задава указанията, т.е. искам такъв тип текстура червю, такъв тип текстура фондютен, такъв тип сенки. Тя също е в лабораторията, селектира съставки, има познание в тази област. Така че на мен лично ми се вдигнаха още повече очакванията за първия продукт, който си закупих на Наташа, след като изчетох тази информация. И между другото, доста често, когато са я питали в интервюта защо цените на нейните палитри са толкова високи и като цяло на продуктите и са нали, в по-високият клас, тя винаги споменава, че се залага на най-доброто, което може да се намери на пазара, като технология и като състав. Това за нея е цената на продуктите, но от своя страна
много често посочва и че количеството на големите палитри е огромно и наистина има разлика. Аз и на живо съм виждала, че палитрите, и които са големите с по 15 цвята, например, са с доста по-едри кладенчета, а пък тези, които са малките, петичките, са нещо като мини варианта на тези палитри, и не случайно съм имала тези впечатления, защото впоследствие разбрах, че тъй като интересът към марката се засилва и много хора започват да използват продуктите й, тя решава, че е добра алтернатива да се направят и малки палитри. Такава си взех и аз, от сега ви споменавам. Малките палитри, които са по 5 цвята, от Наташа специално, са създадени за мейкъп джънкис, т.е. хора, които не са професионалисти, не са гримьори, на които наистина им трябва голямо количество грим, ами хора, които искат да пробват нещо ново и интересно и също така да са в час с нейният бранд. До тук мисля, че доста вдъхновяваща личност съм избрала за първото си видео, насочено към един бранд. Радвам се, че си направих труда да потърся коя е Наташа Денона, защото допреди това, честно казано, абсолютно нищо не знаех за нея. То информацията в интернет е много малка, нали, има по-интересната част с моделството и как точно стартира своята кариера, за това, че е направила и академия за гримьори, но дори в сайта и като влезеш, всичко е много обрано от към информация, има повече снимки, което разбира се е хубаво, защото виждаш продуктите, но няма чак толкова много, нали, обширна информация, предполагам е и цел на самата личност. Така че наистина ми е много интересно да видим заедно как ще се справи тази палитра, затова ви предлагам да се прехвърлям към първите впечатления от продукта на Наташа. Ето я палитричката и такава гама цветове не съм използвала, така че да видим каква комбинация ще се случи. Сложила съм си базата на Smashbox, запечатала съм набързо с пудра. Започваме с матовите цветове, както препоръчва и Наташа. И това, което ме лично ме изненада, е, че палитрата дойде с четка в сайта, от който поръчвах аз, Cool Beauty. Не пишеше, че ще има четка, но с именно тази четка ще сложа цветът, който е за сгъвката. Окей, този цвят доста пише. За четката не съм много убедена, но цветът много пише, така че сега ще използвам моя четка. Отново следвам нейната техника за 4 цвята и ще нанеса на целият клепач златното с този пръст. Ще схващам техниката за 4-те цвята, т.е. имаме един основен. Уоу! Ами аз лично не бях подготвена за толкова пигмент. Това е нещо средно между блестящи сенки и кремообразни. Наистина, хора, това се блендира супер лесно. Искам да знаете, че в този момент аз бързам много. От по-светлият ще взема... Не, ще взема от тъмничкото с тази четка. Ето така тръскам. Хора, за сега съм впечатлена, не съм фен на сенките. Същият нюанс ще пробвам ето тук отдолу. Само от блестящото има леко изпадало, но това е нормално. Окей, стигна ми и за двете очи, продължаваме с блестящата. Сложила съм на ето такава четка. Обаче ми се струва, че с пръст ще да се получи по-добре. 9.56 и съм готова с грима. Не знам дали виждате ефекта. Не се постарах много с блендирането, обаче под 5 минути се справих с грима, който си сътворих, така че впечатлена съм като за начало. Вече съм навън, няма да мога да съм с хубавата камера, но ще ви давам апдейти. И сега ще влезем набързо в Лили, за да купим двойникът на тази палитра, защото искам да ги тествам заедно, така че сега ще влезем там. Нямаха това, което търсих като разцветка, според всичко, което гледах в интернет. Но взех това, което е налично тук е най-близко. Имаше една от палитрите, беше намалена, но не и тази, която прочеше най-много. Би трябвало да се вижда достатъчно добре как се държали сенките в края на деня. Сега е 8.30. И 34, за сме точни. И това ще бъде момента преди аз да си премахна грима. Моите първи впечатления са добри, честно казано. Сенките само леко са се събрали във вътрешната страна на крепача, но това вероятно е заради
напасяването на повече продукт там и също така може и базата да е виновна. Ще видим следващите дни, все пак това са първи впечатления. Искам да ги тествам и срещу сенките на Катрис, които си купих днес, които си бях взела още като излязоха, но тогава пуснах за Гила и точно тази разцветка, тъй като е по-универсална. И за себе си запазих розовия вариант. Днес като снимах първите кадри, се чух с една моя приятелка, която знаеше, че отдавна се чудя дали да взема палитрата и да я тествам. И казах, че за сега 50 лева са нещо, което мога да преглътна в предвид първите впечатления, ако палитрата ми стигне за много дълъг период от време. Мисля, че е един важен фактор, но няма как да разберем чрез това видео колко дълго време ще успея да изразходвам палитрата. Ако чакаме до тогава, рискувам въобще никога да не го публикувам напред във времето. Така че ви предлагам да преминем към следващия сегмент, където се опитваме да открием двойник на Наташа Денона. Реших, че искам да ви покажа палитрите отблизо, преди да ги видите в действие. Сега ще видите случове на абсолютно всички цветове, така че нека да започнем с палитрата на Наташа Денона. Показвам ви от всяка една страна, за да може да видите детайлно опаковката и да си представите, че вие държите в ръцете си. Започваме с тъмно кафевият нюанс, който наслои два пъти, защото ми се стори, че не е достатъчно ярък. Нямам на ръката си база и вижте колко лесно се нанасят блестящи цветове, колко са видими всички цветове от тази палитра на Наташа Денона. Наистина впечатляваща е пигментацията и това как се плъзгат по кожата. Сега ще видите разликата с другите две палитрички. По-скоро ще направя сводж на цветовете от тази палитра на Катрис, но исках набързо да ви покажа и другата, която имам. Нещо, което ми направи впечатление, вглеждайки се в опаковките, е, че бялата част при Катрис е леко жълтеникава. Ама това е някакъв много ненужен детайл, който ви споделям и все пак минимална разлика има. И да, сега ще видим в действие цветовете от неутралната палитра на Катрис, която си закупих специално за това видео, бонус към Наташа палитрата. Както забелязвате, тук матовите цветове имат много по-ниска пигментация, даже да не кажа почти никаква, този, който е най-светлият. Даже приглуших светлината, за да се видят малко по-добре, но това е резултатът. Добре, така, тествах двете палитри. Това е на следващия ден, след като изпробвах за първи път палитра на Наташа. Вече трупам впечатления и мога по-детално да ви разкажа, тъй като и преди съм използвала консистенцията от въпросните 5 in a box Catrice палитрички. Мога и за тях да говоря преспокойно сега в този сегмент с възможни двойници, като мога от сега да ви кажа, че тази палитра на Catrice не е чист двойник. Близка е, може би е добре инспирирана от палитрата на Наташа Денона. За мен те не са еднакви, не мога да ги излъча като двойници, освен като двойници по опаковки, но това го коментирахме вече, че наистина едно към едно са възможност има да се използвали една и съща фабрика. И тъй като ми беше интересно да видя сравнение на други влогъри, вчера попаднах едно видео на немски влогър, ще ви оставя линк отдолу, така ще може да добиете още по-добра представа за цветовете в двете палитри. Въпросният мъж е с много по-тъмна кожа от моята и при него двете палитри изглеждаха почти идентични, тъй като заедно с по-тъмната кожа и по-тона му, цветовете определено се проявиха по съвсем различен начин, сравнено с мен. Наистина, по съвсем различен начин изглеждаха очите му, даже и аз се впечатлих от това как изглеждаше Катрис на едното му око и на другото Наташа и колко близки бяха. Сега аз мога и да подкрепя някои от твърденията му, разбира се, и ще ви споделя моите впечатления. Първо искам да започна с един феномен, който наблюдавам при сенките на Наташа още от вчера. Самите цветове се блендират много бързо. Сигурна съм още от сега, че когато съм редактирала частта с цветовете, които слагам на едното си око и са от тази палитра, ще е много по-кратък суровия това, докато при палитрата на Катрис ми отне много повече време да блендирам, да напасна цветовете, да ги
прелее един в друг. Цветовете в палетата на Наташа Денона и консистенцията не само на матовите, но и на блестящите все едно се преливат един в друг. Сложите ли ги на очите, дори просто лекичко да потупате с пръст, те се сливат. Все едно са две течности, които се преплитат и става някаква магия. Много лесно се работи, просто наистина много бързо. За 50 лева поне това можем да го потвърдим, че се случва, по-бързо се работи с тези сенки. Палитрата на Catrice при мен, мисля, че тонът не е най-подходящият, но въпреки всичко е стандартна неутрална палитра, малко по-сивкава и студена. Това, което мога да кажа е, че златното прави най-голямо впечатление на моите очи, защото това златно изпъква много повече, отколкото цветовете, които може да намерите в тази палитра. И ако трябва да съм на 100% честна, според мен тук златистият цвят е много по-впечатляващ като финиш от това, което предлага като блестящи нюанси Наташа Денона. Тук цветовете, като ги погледнете и като сложнете на ръката си, нали, първо виждате тази мазна консистенция, но не виждам нещо изключително като финиш. Най-обикновени блестящи сенки. Тук бих дала много повече точки на палитрата на Catrice, че финишът на блестящия цвят е много готин. И в тази палитра, която е с по-розовите цветове, тук бронзовият нюанс пак така стои като все едно е натрошена коледна топка, така го приемете. Нали знаете как така лъска хубаво? Тук има този ефект и това прави по-разнообразни цветовете в двете палитри на Catrice, защото светлите цветове тук, които може да сложите във вътрешната част на окото, са си буквално най-стандартните блестящи сенки, както са и тези на Наташа, но тук за мен има по-голямо разнообразие в 5 цвята от различни финиши. Вчера, понеже сложнах и двете палитри, може да се забележи, че матовите цветове при Наташа се проявяват с лекота. Много по-малко си взимах с четката сега от тази палитра, отколкото от палитрата на Catrice, докато обработя добре да изглежда цвета на окото ми. Смятам, че от тази страна сенките изглеждат по-плавни. Както казах, просто сенките са направени така, че се преливат единия в другия цвят и няма нужда от много докосване, да имате някаква невероятна техника с четките. Докато за палитрата на Catrice не мога да кажа също, тук си поиграх много повече, за да опуша окото, за да прелея дори и светлият шампанско цвят в златистият. Просто имах нуждата хубаво да наслагвам и също може би във времето ще се настроя така, че да работи палитрата по-добре за мен. Докато тук адаптация мисля, че не ми трябва. Ами това е, което според мен е ключовото, което може да спомене за двете палитри. Не смятам, че са двойници пълни, но със сигурност те ще бъдат в следващият епизод на двойници и там вече малко по-детайлно, след като съм ги тествала по-дълго време, ще си говорим за тях. А сега и финалното ми мнение за Наташа Денона палитрата и като цяло първият ми изблъсък с нея. И да, хванахте ме. Началото и края на това видео са снимани в един и същи ден. Много дълго време размишлявах над финалните мисли спрямо нейната палитра, прямо също и сравнението с палитрата на Catrice. И честно да ви призная, като човек, който дълго време се интересува от грим, обича да тества различни продукти от различни класове, смятам, че за мен беше от огромно значение да пробвам палитрата на Наташа. Радвам се, че не заложих на голяма палитра, тъй като по едно време бях се впуснала в едни мисли дали не пропускам нещо интересно, като не си взимам някой от големите и палитри, но после се върнах назад и си казах, един от методите ти да избираш продукти за този канал е бил винаги това какво би ти си взела като нормален потребител. Но ако вие сте тествали продукти на Наташа Денона, които не са сенките, и моля да споделите мнение, като цяло мнение за бранда, ако дори и само сенки сте тествали, какво мислите, според вас заслужава ли си, как ви изглеждаха двете палитри сравнение една до друга. И сега поред на номерата, както винаги оценявам продукции, когато ги тестваме за първи път. Нека да започнем с първата част, това, което виждаме веднага, когато отворим продукта, а именно опаковката. Опаковката е минималистична, също така се вижда какво има вътре. Това знам, че е улеснение за гримьорите, когато използват много продукти и трябва да действат бързо, защото така могат да видят цветовете, тази визия дори и при Catrice, тъй като те са откраднали, нека така да го кажем. Вдъхва луксозно, смисъл такъв изчистено е, не супер претенциозно и нали, побъркващо те с някакви впечатляващи елементи. Също тази част тук е много стабилна, въпреки че нали, няма магнитен механизъм, както при някои палитри. Но за пример ще ви дам популярната палитра на Лорак, ако се ще по едно време те бяха бум.
толкова много хора ги харесваха. Тези палитри също бяха много скъпи и са скъпи. Аз съм имала една от тях. За толкова скъпа палитра с толкова малки кладенчета, може би по-малки от тези, аз така и не разбрах защо опаковката беше направена от картон. Тук аз мога да кажа, че ми харесва опаковката и давам 9 точки за нея. Относно консистенцията на сенките. Ами, аз го споменах и по-рано. Те се преливат един в друг. Толкова е лесно да се работи с тези сенки, че не знам, аз не съм ударила джакпот, защото когато гледах други видеа, много хора казваха, че заради това, че матовите сенки са много пигментирани, трудно им се блендира, тъй като и аз съм имала такъв проблем с матови сенки, които като ги пипнеш са като масло. И нали, много е мека консистенцията. Аз не смятам, че това е наистина правилният вариант за матовите цветове. По този начин, като сложиш веднага на окото, имаш супер много цвят. После колкото и да блендираш, е съвсем различна история, ако например си сложил малко. За тези матови сенки са меки, обаче не е такава премерена е мекотата. Нямам никакъв проблем нанасяйки ги на клепача си. Даже днес използвах четката на Наташа, за да сложа цвета в сгъвката на окото. И след това, когато донаслагвах другите, блендирах с него отгоре. Блендирах с четката отгоре. Много добре се получи и тя ми харесва като добавка към палитрата. Блестящите цветове са най-уникалното, разбира се, но тук на мен би ми било интересно да пробвам нещо, което не е просто най-обикновен блестящ финиш, ами като например сенките на Bobbi Brown, които видяхте от календара и с частици, както например сенките на Catrice в техното копие. Просто ми се струват посредствени. И най-посредствени са когато ги сложите с четка. С четка не се вижда толкова ярък цвят. Ако си вземете Наташа Дено на сенките, ви съветвам с блестящите цветове въобще да не си играете, да използвате четка. Дори самата Наташа казва, че блестящите цветове винаги нанася с пръсти, затова и вие използвайте тази стратегия, когато ги нанасяте, тъй като наистина не се проявява толкова добре с четка. Аз пробвах. И тук имах много дебати със себе си. Ще дам 8,5, защото ви казах, блестящите цветове за мен не са нещо чак толкова впечатляващо като финиш. Ефектни са нанесени с пръст, но такива цветове може да намерите и на друго място. Сега да си поговорим за трайността. Може би ако не бях ги тествала срещу тези на Catrice, тук нямаше да имам някакво супер детайлно мнение по темата, но истината е, че вчера, когато беше края на деня и бях използвала двата цвята, това, което ми направи впечатление, беше, че сенките на Наташа са почти непокътнати и то аз ги бях нанесла на това око, където имам нещо като бритон, повече коса, която постоянно отмятам, постоянно тук има нещо, което се случва и си пипам лицето. Но тази страна сенките ми бяха много по-ярки, блясъкът продължаваше да стои и според мен видимо бяха по- добре държали се на клепача ми от тези на Catrice, които бяха избледнели драстично. И на двата клепача съм използвала една и съща база, която използвам в последните 3 години на Smashbox, така че аз имам доверие. И относно събиране, не се случва или дори да се случва, винаги във вътрешната част на клепача и то е минимално. Това определено прави впечатление и също, тъй като споменах базата, тези сенки са пигментирани и без база. На пръв поглед, когато видях цветовете, си казах, това не е моята цветова комбинация, защото аз съм супер бяла кожа, студен потон, а тази палитра ми носи толкова много топлина, като е погледна на пръв поглед. Така. Много топла палитра, аз такива цветове почти не използвам. Например, този, който е първият за сгъвката, матовият. Или пък златистото, което е по-бронзово, това е бронзово по-скоро. По някаква причина тези цветове доста хубаво стоят на моите клепачи, на мен ми харесва как ги отварят, не знам, споделете и вие впечатления, защото може да си купя и розовата им палитра, тя може би по-би паснала на моя потон, но цветовете много добре се сработват един с друг. Конкретно за блестящите тук мога да добавя, че много хубаво се наслагват. Аз понякога стартирам с ръждивото и слагам на целият клепач, обаче в края, където съм затъмнила с по-мато с крайния матов нюанс. Добавям от този, който е по-бронзовичкият, лекичко потупвам и просто много хубаво се наслагват. Няма нужда от четки и други такива продукти. Заедно с шампанското правят много красива визия и разбира се да работя с такава комбинация неочаквано се получи добре на моите очи. Много ми харесва. Просто супер бързо се работи с тази палитра, вълшебство е. Така ме кара да се влюбвам в сенките, продукта и. Затова за цветовия подбор аз ще дам 10. Тук ще съм щедра, защото, както казах,
неутрална палитра е, мислех си, че няма да сработи за мен, обаче сега съм на мнение, че би се харесала на всеки тази разцветка. И финални думи, колкото и да не ми се искаше да харесам сенките на Наташа Денона и да си мислех, че мога да изкарам замус Катрис, за мен лично като любител, като човек, който тества различен клас козметика, инвестицията се струва на 100%, единствено ще съм с още по-почертано мнение, когато приключи палитрата, ако въобще е стигна до дъното. Ако това е палитра, която бързо се харчи като продукт, не е много на бюджет. Съгласна съм. Преживяването с нея е на ниво висок клас. Не с много продукти от високият клас това се случва, да имаш такова качество, като изпълнение, когато нанасяш сенките. Аз би ви казала, че ако сте в настроение да похарчите малко повече пари и да си вземете нещо от високият клас, Наташа Денона, аз ви препоръчвам горещо. И това е финалното ми мнение. Аз съм щастлива, че дадох шанс на сенките на Наташа Денона. Мисля, че стартираме силно тази година с теста на нови продукти в канала и ще се радвам да ми дадете вашите предложения, които са следващите марки на Focus. Може да си, избирате различни класове. Аз, разбира се, имам вече набелязани имена и истории, които искам да ви разкажа. Това беше всичко за днес от мен. Ще се радвам, ако ме подкрепите и се абонирате за канала, ако това е първото видео, на което попадате. Също така, може да харесате това видео, за да достигне до повече хора. И да ме последвате в Instagram и TikTok, ще има линк отдолу в информацията. Аз с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!